И сега ще започнем с следната формула за съвместимост, както казахме по четвъртото предназначение. Какво означава, ако в тази съвместимост се е получило числото 1? То обикновено може да е 10, което се свежда до 1. Вашето партньорство е на две силни личности и много често, съответно, тези две силни личности се конкурират, дори и несъзнателно. В тази конкуренция, за съжаление, жената побеждава, но това по никакъв начин не носи щастие. Дами, трябва да внимавате, ако имате тази съвместимост, да избягвате да влизате в конкуренция с вашия партньор, да бъдете жени, да давате възможност на партньора да се изявява. И всъщност в такъв съюз е най-добре, когато вие се реализирате заедно. Например, имате общо дело, или имате някакво общо хоби, изобщо нещо общо, с което да се занимавате заедно. Това може да е дори вашето семейство. Трябва много добре да осъзнавате как се държите, какво правите, защото понякога дамите дори неосъзнато влизат в определени програми, в случая в конкуренция. А когато има конкуренция, няма как отношенията наистина да са мъжко-женски, полярни, ин-ян и да са щастливи. Този съюз хората обикновено си помагат един на друг да израснат. Както казах, това е една основна съвместимост, но имате още много цифри, цял триъгълник на отношенията, вие, вашия партньор и е хубаво да се гледа цялостно профила ви, неговия профил и така нататък. Има много цифри, които разглеждат в дълбочина причината за много събития, обстоятелства, случки във вашия живот.